Ти си собственик на Anomaly, една от най-големите агенции за дигитален маркетинг в България. В един момент бяхме стигнали почти 50 човека. Как ценообразуваш една услуга? Там е грешката на повечето хора. Какъв съвет би дал? Най-сигурният начин да си финансово нестабилен е да имаш бизнес. Аз съм един млад човек, на къде да завия, как да разпозная ниша. Аз съм изключително против университетите. Дай ми 1 милион лева и знам какво да ги направя. Пари дадени ти така от нищото е много трудно да ги въртиш. Йордане, здравей! Благодаря ти, че се съгласи да участваш в първия ми подкаст. Определено ми даваш ударен старт от гледна точка на гости. Идеята на подкаста е да запознаем младите зрители с предприемачи, професионалисти и успешни хора от бизнеса. Ти си собственик на Anomaly, една от най-големите агенции за дигитален маркетинг в България. И ще си поговорим за Anomaly, но по-скоро може да стартираме с Йордан, човека, който стои зад фирмата. Откъде е той, как е тръгнал? Благодаря ти много за поканата. Радвам се, че съм част от този подкаст и че съм първи епизод да надам успешен старт и всичко напред да продължи и за много дълго време и много успешно. Аз лично много искам и много държа да помагам на всички хора около мен със знанията ми, така че всеки един, който дори не познавам, ако мога да му помогна, съм насреща. Може би с това ще продължа да се развивам и моите канали, за да давам още повече стойност и съдържание, още повече смисъл на хората, за да може да помагам, да може да развиваме брутния вътрешен продукт на България. Аз много често се шегувам, че не съм имал детство и това защо е така, защото още от много малък моите родители са ме вкарали в техния бизнес. Те имат бизнес, те дистрибутират цигари и алкохол. Това по принцип звучи като нещо голямо, не е чак толкова голям бизнес, не е най-печеливш, понеже маржовете са много малки. От много малък аз замествах техните работници. Те имат 3-4-5 работника, които когато някой излезе почивка, отпуска, аз трябва да го заместя там. И от майка ми винаги ми казва как още от първия ден, в който съм изписан, аз съм вкаран отзад в склада при цигарите и съм стоял там и са ме гледали работници, така че аз съм научен на това да работиш, да си изкарваш парите с честен труд и наистина всяка изкарана стотинка да оценяваш какво си вложил в нея. Това е, може би, най-ценният урок, който съм получил от моите родители, понеже аз винаги съм виждал как те стават много рано сутрин, вечер много късно лягат и цялото това нещо го правят само за да постигнат нещо малко повече и да покажат на мен или пък на тях си дори, че могат да го направят. Това наистина много ми е помогнало и много го оценявам. Да, в началото си казаха, аз не съм можел да излизам с приятели, не съм имал чак толкова много приятели. Не, в училище и в другия ми живот извън склада пак съм си имал хората, с които съм се виждал, но тая работна дисциплина за мен е изключително важна, която те са ми дали. Ти в какъв момент реши, че ще заминеш за големия град? Какво те мотивира да го направиш? Вашите подтикнаха ли те, искаха ли да те спрат от това решение? При мен аз бях в такава фаза, че аз от 15-16 годишна започнах да снимам в града ми. Аз бях фотограф в началото. След това на 17 вече си отворих второто ми голямо студио. Тогава си мислех, че съм превъртял живота. Аз тогава изкарвах от финансова гледна точка. Аз тогава, благодарение на всичките клиенти, които имах, с целият труд, който полагах, защото аз тогава работех през целия ден, когато не съм на училище. В училище дори си носех работата да обработвам снимки. През нощта обработвах снимки и вече на следващата сутрин, ако успея да спя някакви часове, отивах пак на снимки. И тогава си мислех, че аз повече от фотография няма какво да направя и следващата нормална стъпка беше видеото. Тогава вече почнаха да излизат по-новите камери, можеше да се снима с фотоапарати, което беше голяма иновация в това за кои години говорим, извиняй, че те прекъсвам? Тогава е било 2016-17. Аз 2017 завършвам. Окей, абсолютно зародиша на тази тенденция. Вече когато влезе да може да е по-лесно достъпно. Преди беше само кинокамерите и големите стари телевизионни камери. Тогава естественият ми път, след като аз си мислех, че съм превъртял фотографията, е да мина към видеото. Минах към видеото и чудейки се в кой университет да бъда, не се намирах в никой от тях. Отидох в надвис, това беше единственото място, на което кандидатствах. Всички учители ми казаха, ама ти няма с твой успех, понеже, не учих най-много в училище, въпреки че бях в езиковата в Ловеч, която се води като доста елитна гимназия.
повечето от времето ми аз прекарвах в снимки, в обработка на снимки, в гледане на видеа, за да бъда възможно най-добър в това, което правя. Отидох в надвис, там имах щастието да се запозная с много качествени колеги, много качествени преподаватели, от които взех максимално много, защото аз знаех какво искам да получа оттам. Аз знаех, че искам да взема всички тънкости на това нещо, аз основата вече бях научил. Бях научил как да снимам, бях научил какво е всичко важно за видеото и за киното. Но там ми трябваха тънкостите на материята. И това е смисъл на университета. Какво ти е мнението за университетите? Кажи за хората, които в момента стоят пред това решение. Родителите им казват запиши. Виждат в момента в интернет много мотиватори и така нататък и успешни хора и такива, които се преструват на успешни. Казват не записвай, поеми по самоукия път. Какво е твоето мнение по темата? Аз съм изключително против университетите, когато хората, децата влизат там, без изобщо да знаят защо са там. Страшно много родители карат децата си, насилват, пушват ги, бутат ги към това да отидат в някой университет, просто за да вземат едно висше. Ама не е това целта. Не е целта да вкараш някой, който не знае изобщо какво прави там, да го закараш в някакъв голям град, както аз съм повече отивам в София. Изобщо за мен София беше огромен град, където не знаех кое къде се намира, както и за повече хора, които идват в София. И тези деца, те не знаят какво правят там. Те са в един университет, учат някакви неща, които изобщо си нямат понятия от тях и те не се учат как да бъдат добри, не се учат как да вземат знанията и как да попият максимално, а се учат на това да се скатават, да преписват, да се чуят къде да се напият вечер, всичките негативни качества, които после се пренасят в тяхната работа. Общо взето те едни 4 години си взимат да си отложат старта на сериозния живот. Да, точно така. Те си губят времето 4 години, учат се на негативни качества, после го пренасят в работа си и се скатават докато работят, гледат как да видят от някой друг как да свършат работа или пък сега с ChatGPT да им направи и измисли всичко и после що не растат в кариерата си. Няма как да растеш, когато ти в университет си нищо не си правил, в училище почти нищо не си правил и след това ти това го пренасяш в работа си. Няма как да си качествен кадър. А ти, нали, слагаш в скоба хората, които са медицина, право, така, хората, които имат ясна, нали, някакъв път. За всяко образование, което ти ясно си вътре, аз съм напълно за. С цел, нали? Си предвидил на къде ще отидеш живот, имаш някакъв план, може да не се случат нещата, но имаш, влизаш идея. Ако ти знаеш какво искаш да вземеш от университет, ако знаеш защо си там, това е супер. Как от кино и фотография премина към маркетинг? Как разпозна индустрията и нишата и разбра, че имаш бъдеще там? В маркетинга и изобщо да бъда там, съм изцяло задължен на Христомир Витанов Мър, който е моят партньор в Anomaly. Той ми показа този път. Той беше маркетинг менеджер на M-Climate, когато се запознахме. Аз тогава тъкмо прохождах във видеото и заедно с него снимахме някакви рекламки за M-Climate. Аз му помагах по-скоро да си реализира идеите. И след като той ми разказа какво си представя да бъде Anomaly, аз видях възможност вътре и видях, че света може би отива натам. Тогава точно бяха пуснали сторитата, малко преди това беше излязъл Snapchat и беше популярен в България. Виждах как малко по малко ще се наместват продукти в тези видеа, тези Reels, тогава нямаше Reels, тези сторита, като цяло в Instagram. И тогава бизнеса можеше да си позволи 1 до 2 рекламни видеа в годината и те най-често бяха за телевизионни реклами и това са най-големите компании в България или като цяло света. С наличието на социалните мрежи влязоха бързото съдържание. И аз видях как това съдържание може да се създава лесно, може да изглежда качествено и с гениалния маркетингов ум на Мъро успяхме да се комбинираме така, че да създаваме това нещо. Тоест Мъро ти би казал, че той те е насочил. Той ми беше пътя. Да. Окей, да. Това е един от въпросите, които съм подготвил. Дали смяташ, че дали си имал ментор? Винаги е добре да имаш някой, когото следваш. Винаги е добре да си заобиколен дори от най-близките ти хора, да се мотивираш от тях и да се стараеш те да бъдат повече от тебе, за да можеш да ги догонваш. Чисто от ментори, да, в някакви етапи на живота ми съм срещал хора, които са ме вдъхновявали, примерно за маркетинга и като цяло за живота. Гари Вейнърчък, Гари Ви, който е вдъхновил вероятно много хора.
но няколко от неговите видеа са ми дошли в точния момент, тогава, когато ми е било трудно, когато съм искал да се откажа и са ми помагали. Какво от тези видеа по-точно? Ами, може би най-вече това да ми хареса трудността. Да не се влюбвам в целта, колкото и клиширано да звучи, да се влюбвам в това да ми е трудно. И смятам, че това е едно от най-важните качества, да можеш да продължаваш напред и да успяваш. Дали ще си предприемач, дали просто ще работиш нещо. Научиш ли се, че в живота има гадни и трудни неща и се научиш да ги обичаш, тогава вече всичко ти става много по-лесно. Видял си и малкото и си видял и голямото, когато си дошъл тук и си почнал да буташ сам, особено без връзки и те първа запознаваш с хора, те първа пробиваш, всичко зависи от тебе. Напълно е така. Аз когато дойдох в София, наистина не познавах никой. Може би единственият човек, който познавах в София, беше Мъро. Тогава той ме приютяваше в неговия апартамент да спя, когато бях на консултации в надвис. И всички запознанства, всички контакти, абсолютно всичко е изградено от един, втори, трети човек, който познавам и старайки се да правя добро впечатление. Да. Винаги съм се старал на всеки един, който е около мен, да правя добро впечатление, да му помагам, да съм полезен. И тогава хората искат да те познават, искат да си имат контакт, да поддържат контакт с теб. Се ще излезе някаква ситуация, покрай която може да си полезни. А ти с какъв капитал дойде в София? В София дойдох с техниката, която имах от студиото ми в Ловеч, фотоапаратите, които си бях купил. Моите родители ми бяха купили първия фотоапарат 2012 година и от тогава всичко съм изкарвал и реинвестирал от снимките и фотосесиите, които съм правил, за да си купя моята техника. И това говорим за няколко, примерно 2 фотоапарата, 3-4 обектива и 2 лампи. Това е с което съм дошъл. Оттам нататък аз първата година живях на общежитие. Единственото, което съм получил от родителите си в тези моменти, от първата година до третата ми в надвис, е било да ми покриват общежитието и да ми дават пари за храна. Това е с което аз съм дошъл. Всичко оттам нататък е било благодарение на работата и на труда, който съм имал. Аз в надвис наистина изтезавах тялото си. Тогава работех по 20 часа на ден в продължение на първите 2-3 години, за да мога да изкарам нещо и да взема максимално много от тази индустрия. 20 часа, обясни ми как представлява 20 часа работа. Това обикновеният зрител, около 20 годишен, 25, той не разбира 20 часа бачкане. Какво значи 20 часа работа? 20 часа тогава как изглеждаше един мой ден? Когато успявах да ходя на лекции, беше супер, но през другото време аз най-често ходих на снимачни терени. Един снимачен терен ти е 12 часа стандартен работен ден. Когато снимките са по-малки, най-често овертайма е задължителен. Там 12, 13, 14, 15 часа това беше такова ежедневие. Имах хора, с които ходих на снимки, където знаех, че аз по-рано от 20-я час не мога да си тръгна. Аз носех четката за зъби. Това беше на всички реклами, които снимахме. Когато имаш 12, 14, 15 часа работа, когато ти преди това трябва да събереш техниката, ако имаш щастието да е предния ден, супер, обаче най-често това се случва преди снимачния ден. След това трябва тази техника, когато приключим деня, да я върнем обратно по местата си. Тогава вече сме на 16-17, пребереш ли се, ти вече си 20 часа. Спиш 2-3 часа и на следващия ден пак си на снимки. Това, което аз пък много често правех, е да комбинирам 2 дни, което беше страшен мазохизъм към мен. Когато знаех, че няма да са 12, а по-малко часове, комбинирах снимки на Аномали и комбинирах отделно снимачни терени в киното и рекламите, които снимах. Благодарение на хората, които се запознах в надвис, там Александър Георгиев Лупата и баща му A+ Productions, те ми показаха пътя как да снимам големи реклами. В тяхната компания и фирма аз наистина давах супер много от себе си и 20 часа ми бяха минимума, за да покажа, че аз мога. И ще изчистя преди това, и на всички ще съм им занесъл кафета, и след това ще се постарая цялата техника да е подредена. Да, няма да спя, обаче аз съм ценен за тези хора и те виждат, че искаш да се развиваш. Да. И си склонен на саможертва. Ти жертваш тялото си, психиката си в един момент, жертваш спорт, жертваш нормално хранене, всичко в името на развитието и те сигурно са го оценили. Всеки един, за който се стараеш да си незаменим,
за който се стараеш да му изземеш максимално много от нещата, за които той се притеснява, той ще иска да си част от екипа му. Аз това се опитвам да науча и хората при нас. Дай от себе си. Покажи, че не мога без тебе. Вземи ми от моите функции, за които аз се притеснявам и аз никога няма да искам да се тръгнеш. Всеки един кадър, всеки един, не обичам да казвам служител, всеки един, който е част от екипа ти, да, се постарае да ти махне всичките проблеми от главата. Той е ценен за тебе. Всеки работодател ще се постарае да го позлати. Това насочва посоката към един въпрос. Членовете на екипа в каква възрастова група са? Масово са между 22 и 26 годишни, но имаме и различни възрастови групи в отделните сектори. Примерно имаме администрацията, която е Вени, която е на над 60 години. Самите ние, аз и моите съдружници, пораснахме в това време, но се стараем да взимаме млади хора, които са бели листи. Хората, на които ние можем да им кажем какво искаме от тях. Когато някой е научен грешно, е много трудно да го отучиш. Идеалният ми човек при мен е този, който е работил някаква друга работа и вече е осъзнал, че маркетинга е интересно нещо, което би го развило още и би му дало нови качества. Линията на въпроса беше следната: как се справяш с тези отношения на шеф, наклонена черта приятел, спрямо и факта, че ти си млад, както масово хората от екипа ти? Аз не съм най-добър в това. да разделям шефа и приятелството. Често много ги бъркам дори аз. Ставам повече приятел, отколкото трябва. Старая се да го избягвам това нещо. Старая се да поставям някаква граница, но дори пак това, което съм виждал преди в моето детство е как моите родители са работили повече от работниците им и са ги пазили едва ли не да не избягат. Виждал си, че това не е правилно. Да, старая се да го изкореня в себе си, старая се да покажа малко повече разделението на това, че има едни хора, които носят повече отговорност и ние за това сме там. Не защото просто някой от нас е решил да бъде шеф и това е. Ние сме там и шефовете са шефове, защото носят повече отговорност. В моменти, в когато си повече приятел, отколкото шеф, има ли ситуации, в които почват да ти се качват на главата? Или да не разпознаят в момента кой е от двамата си? Как се налагаш в такъв момент? Това то дори чисто човешки се случва. Дори човека да не го иска, то си е заложено в нас, че когато някой ти е приятел, ти почваш малко от малко да скатаваш, да можеш да не дойдеш в 10, може да дойдеш в 10 и 10. Той е мой човек, той няма да ми каже нищо. Обаче там се познава истинския професионалист. Когато един човек си държи на границите, той, ако ти е приятел, той ще свърши повече отколкото трябва. Поне винаги аз така съм го мислил. И там дори можеш да видиш кой си заслужава заплатата и кой си заслужава да работи заедно с теб, когато въпреки, че ти му даваш малко повече карт-бланш, даваш малко повече преимущества или получава повече внимание, той трябва да се отблагодари с нещо. Трябва да даде повече от себе си. Трудна е границата. Наистина, сигурен съм, че всеки, който работи в някакъв екип, го изпитва това с аз шеф ли съм сега или съм им приятел. Особено в малките екипи, които постепенно се разрастват. Той може би и човека, ако е наистина твой човек и цени и приятелството ви, освен взаимоотношенията шеф, ще разпознава тези ситуации в главата си и няма да прекрачва границата, особено пред другите членове на екипа. Така е, това би трябвало да е идеалният случай и се надявам все повече хора да са така. Как менажирате големи бизнес проекти? Най-добрият път да менажираш големи проекти е да почнеш с малки. Каквото и да си говорим, ако изведнъж почнеш с нещо голямо, да ти дадат екип 30-40-50 човека, вероятно ще поудееш и ще се чудиш какво да правиш и справям ли се изобщо. Затова всяка стълбичка трябва да се катери постепенно. Да почнеш с един-двама човека и постепенно да разширяваш. Ние в Anomaly не сме почнали изведнъж с много хора. Ние първо бяхме 4-5 човека, съответно той всеки си имаше какво да прави, пък и ние сме се разпределили по съответните департаменти и оттам постепенно увеличавахме заедно с бизнеса. Не сме имали някакви финансови инжекции или нещо, което да ни скелне изключително бързо. Ние сме се разсяли постепенно, стараем се всяка година да удвояваме оборотите си и съответно екипа се удвоява постепенно. Така че не препоръчвам на някой изведнъж да се хвърли в най-дълбокото, защото шансът да се удави е голям. Да,
предизвиквай себе си, да, ако до момента си управлявал 2 човека, пробвай с 4 какво ще е, но мини първо през малките стъпки, за да можеш да си сигурен, че ще постигнеш това, което си обещал. Кажи за Anomaly, кога разбра, че достатъчно се е разширила дейността на фирмата, че трябва да почнеш да наемаш хора? То става натурално и постепенно. Когато видиш, че вече не смогваш и часовете ти през деня стават все по-малко и не стигат, трябва да се замениш в някои функции. Тук сложното е да го направиш така, че да нямаш най-голяма загуба и така да нагласиш цените, които даваш и на клиентите, че да можеш да си позволиш някой да работи в екипа ти. Трудното е, когато клиента знае една цена и ти се опиташ да я вдигнеш след това, най-често не става, той се сърди, пада като клиент и така нататък. Но много е пагубно и опасно да се опитваш да правиш всичко сам. Може би не знам, в проценти 80-90% от хората се опитват да го правят, но трябва да дадеш на някой друг. А имаш ли някоя поръчка или клиент, някой голям проект, при който ти разбра, че вече нивото се е елевирало достатъчно, че да е време за следваща стъпка? Екип, хора, администрация, така нататък. Много хубав въпрос. Аз за конкретен един клиент трудно мога да ти кажа, но пак интересно при Anomaly е, че ние никога не сме продавали. Ние винаги сме намирали клиентите си от добри препоръки и от втори, трети бизнес на един човек, с който работим. Често имаме такива по-големи проекти, за които трябва да направим малко по-голяма организация, но един конкретен, който да е бил пътеводителя и да е за този клиент ще разширим, може би е имало, ама не се сещам. Да. Тоест вие не сте проучвали клиентите, по-скоро ви още от самото начало сте имали достатъчно наложена база като личности, като репутация, като професионалисти и съдружниците, че да мога да привлечете оттам. Винаги сме се старали да даваме добро впечатление и да даваме добра работа. И когато носиш пари на твоите клиенти, а не им взимаш повече, отколкото да докарват те се хвалят на хората и те казват за тебе и те препоръчват твоята услуга. Това е най-добрият път. Да cold-callваш, да търсиш по-активно клиенти, за мен явно услугата ти не е достатъчно добра. Да, ако искаш да скалираш брутално, отиваш там. Но тогава всичко друго трябва да ти е подредено, за да можеш да го направиш. Или пък може би ако те първа започваш и полагаш фундамента си, ако нямаш като вас предварителен професионален опит, с който да ви разпознават в сферата. Даже и дори в началото някои казват, аз как да започна без да cold-callвам, как да започна да не търся аз клиентите. Започни с приятелите си. Виж твоята услуга, дали нямаш на някой, който познаваш да я дадеш и я давай безплатно в началото, за да завъртиш колелото. Чак тогава, когато вече имаш портфолио, имаш работа, която да покажеш, имаш доволни клиенти, ако те не те препоръчат на някой, значи може би услугата ти не е достатъчно добра. Ти се изрази да правим пари за клиента. Как вие анализирате дали при него пристигат пари, дали рекламата е успешна, дали е успешна не само като импресии и гледания, а финансово? Винаги се стараем, когато можем да имаме достъп до неговите финансови резултати. Покачват ли се клиентите оборота или не? Някои от нашите активности не дават резултат веднага. Особено когато говорим за brand awareness. Там може да отнеме месец, 2, 3, 6. Скоро имахме клиент за един популярен снакс, който не ни беше казал, си беше направил тест с нас. Даде ни да направим TikTok кампания, изцяло само TikTok кампания. На третия месец ни каза, добре, продължаваме я кампанията, тя първо трябваше да бъде само 3 месеца и на 6-я дойде и каза, пичове, до 4-я месец нямаше нищо, ние бяхме решили този продукт да го спираме, изобщо да го махнем от пазара и от 4-я месец, като скочиха продажбите, не знам какво направихте с този TikTok. Той тест за вас е било. А ние дори не го знаехме, което може би е било по-добре от тая гледна точка. Той е голям производител на продукти. Обаче ето, въпреки brand awareness, чак на 4-я месец е давал резултат и сега пускат нови вкусове, нови опаковки и така нататък. А има ли ситуация, в която продажбите зависят и от неговото качество на продукта, нали? Защото ви рекламирате, може би с всички сили да рекламираш, ако той има спад в качеството, примерно това може да резултира спад на продажи. Това как се балансира? Аз винаги казвам, че нашата работа е клиента да те види и да те вземе.
Оттам нататък е работа на продукта. Ако ние сме докарали първите лидове, първите покупки на продукта, ако човека не се връща, значи има някакъв проблем. Ако ние сме вкарали хората в сайта, а не купуват, значи има някакъв проблем, или цената ти е висока, или нещо в сайта ти не е окей, не изглежда достоверно, може да е съмнително. Всичко е възможно. Нашата работа е да ти го покажем. Ние се стараем да затворим и цикъла. Когато видим, че нещо не е редно, когато видим, че цената е висока или самия продукт има нужда от подобрение, да го казваме и това. Целта на Anomaly не е само да вземем парите за маркетинг, а цялостно да подобрим продукта заедно с целия наш ноу-хау, защото ние сме се събрали в много различни погледи и сфери, за да предлагаме различен спектър от възможности и услуги. Като заговорим за цена, въпрос за зрителите, които в момента те първо започват да предлагат продукт или услуга. Как ценообразуваш една услуга при вас? Продукт може би по-лесно, услуга как се ценообразува? Страхотен въпрос. Почваш в началото на око. В началото горе-долу смяташ колко би ти коствало това и една услуга може да е толкова скъпа, колкото е готов някой да даде за нея. С времето вече почнахме да анализираме реално какви са ни разходите, какво ни трябва за да стигнем до тая сума и каква норма на печалба гоним на база това, което може би да се случи в дейността. Защото да, понякога по принципа на Парето 20% от клиентите носят 80% от доходността на бизнеса, но за ценообразуването в началото почваш на максимално малка цена и постепенно увеличаваш до там, докъдето стигне пазар. Ако на 10 запитвания 10 ги взимаш, цената ти е ниска. Ако взимаш 4-5 от запитванията, цената е горе-долу нормална, добре се ценообразува и може да запазиш там. На 2 вече си overpriced, но все още някой може да ти е клиент. Тоест гоним баланса 4 до 5. Това смятам, че е sweet spot-а. Там можеш да си позволиш да вдигнеш още цената, ако имаш много клиенти и ти е трудно да скалираш, но ако искаш пък обратното, можеш и да намалиш. Окей, да поговорим за следното. Anomaly е отчела едни добри суми в търговския регистър, се вижда за последните години. Как се менажира толкова големи суми от пари? Има ли печалба в тях? И как вие решавате кога да приберете печалбата и да я разделите помежду си като съдружници или да я реинвестирате? В Anomaly ние първите години си бяхме сложили за цел всяка година оборота ни да е двоен. От миналата година го нямаме това за цел, тъй като преценихме, че е по-добре да оптимизираме хората, с които работим и печалбата, но все пак продължаваме да растем по 2. Кога ще преди да оптимизираме самата по-късно? Да видим къде харчим твърде много и къде можем да намалим тези разходи. Защото при креативния бизнес инвестициите най-често са в хора. В креативния бизнес трудно можеш да купиш нещо по-голямо, което да ти донесе много печалба или някаква голяма възвръщаемост. И видяхме как, когато ние имаме твърде голям екип, може би някои хора не са толкова ефективни и се старахме да подобрим ефективността на тези хора. Беше ме питал и за цифрите. Да. Как се менажират големи цифри, като почнеш от малки. Както и с екипите. Ако изведнъж ти сипят, че разходите ти на месец са 150, 200, 300 хиляди лева, почва да те притеснява и да те стяга шапката. Да се чудиш, аз тези хора, които трябва да им дам заплатите, които трябва да се хранят, да гледат семействата си, да си купят карта за транспорта, ще мога ли това да го направя? Ние сме имали случаи в Anomaly, имаме 70 лева в сметката, а знам, че разходите на месец са стотици хиляди. Как се справиш с тези ситуации? Какъв е бакъп плана, когато има разходи на първо число, а с пари сметката няма? Когато си планирал добре и когато растеш правилно. Когато хората, които взимаш, знаеш, че можеш да ги обезпечиш. Когато знаеш, че не си взел, сега ми е штукнало и имам един голям клиент, дай да наема още 50 човека, пък тези 50 човека с осигуровки и всичко трябва да им плащам 150 хиляди. Може би тогава няма да ти е най-добре. Но когато знаеш, че ти си разширил правилно, скейлнал си правилно и си стигнал до там, да, някои клиенти забавят плащания, да, някои клиенти им отнема време докато се изплатят, но накрая ти си спокоен.
Чувал съм от хора на нашата възраст или подобна да казват един лав, дай ми примерно хикс сума, дай ми 1 милион лева и знам какво да ги направя. Това е по линия на това, което ти каза по-рано, че многото пари се управляват като започнеш с малко. Какво ще отговориш на тия хора, защото имам такива, които искам да чуят? Не смятам, че някой, който има 1 милион, ще ги управлява по-добре от това да няма никакви пари. Да, той ще направи първите неща, които му излизат, като напише в ChatGPT какво да прави с 1 милион, но много бързо има шанс да ги загуби. Пари дадени ти така от нищото е много трудно да ги въртиш. Освен ако преди това нямаш добър бизнес, нямаш нещо, което да си инвестирал по-малко и да си достигнал до този милион, те пари не са твои. Те са на някой друг и ако той не ти е казал, аз разчитам на тебе и знам, че ти го можеш и това наистина ще ти помогне, не смятам, че могат да направят нещо. Добре, изкарай си 1 милион. Аз като бях малък, като карах баща ми, дай ми пари за това, купи ми това, той каже, добре, изкарай си пари, купи си кола, инвестирай си в каквото искаш, няма проблем. Как вие бюджетирате и преценяте какви заплати са подходящи за членовете на вашия екип спрямо позицията им? Да, първо е на база общия пазар, какво се случва на пазара и дори конкурентни компании или по-скоро сходен аспект компании какво дават, това го следим и отделно колко самия човек допринася на компанията. Ако ние знаем, че един човек на нас ни решава проблеми и ни маха от главата трудности, ние сме склонни да му дадем много. Скоро ние направихме нещо за маркетинг екипа ни, което не знам, поне може и да го е правила някоя компания, но аз не знам за нея. Направихме маркетинг екипа на процент от клиентите, с които работи. Така всеки един човек знае от маркетинг екипа, че когато има толкова клиенти, той взима толкова пари. Всичко е изключително прозрачно и всеки може да знае какво ще получи. При другите екипи е малко по-трудно, production design, performance, може би в някакъв период мислим и гледаме как може да се направи, но пък там имаш друга сигурност. Така че стараем се всеки един, който е от повече време, да бъде добре възнаграден и да има възможност да расте. Лично аз дълбоко се трудя в това, на всеки един да му осигурим път напред. Не винаги можем, пропускаме грешки, да, има някои хора, с които се разделяме, понеже не сме го предвидили по-рано това нещо, но това е част от бизнеса. Окей, супер. Отговорът беше изчерпателен, така че мога да премина да те питам. Ти каза другите екипи. Кои са другите екипи и с какво се занимават? В момента ние в Anomaly имаме маркетинг екипа, който се грижи за измисленето на всичките креативни идеи и работата с клиенти и координацията на отделните други екипи. Имаме креатива, които вече мислят цялостната картинка на по-големите проекти, по-големите реклами, по-големите кампании. Имаме дизайн, които правят всичките дизайни и визуализации. Имаме продъкшн, които се занимават с визуалната част, снимки и видеа. Имаме перформанс, който е платената реклама, мейл маркетинга и вече минаваме на операция и администрация. Имате цял екип за мейл маркетинг? Да, имаме, който се грижи за мейл маркетинга, тъй като то е звено, което си работи и то доста успешно продава. Добре, до тук звучи над колко човека? Над 30? Около 30? В един момент бяхме достигнали почти 50 човека. В този момент обаче видяхме, че когато станат твърде много хора, middle менеджмента в България е много труден. Няма качествени middle менеджери и преценихме, че те middle менеджерите по-скоро се стараят да оптимизират максимално така, че да работи един-двама човека и другите да са си приятелчета, да си почиват и да си пият кафенца. И в този момент намалихме драстично екипа с цел да увеличим ефективността, както ти казах. И продуктивността и съответно вие самите няма как да сте middle менеджери. В крайен случай реално така става в момента. Да. Защото ти си вършиш най-добра работа, колкото и лошо да звучи това за един предприемач, трябва да отстъпваш на другите. Търся в момента начин, по който да изградя добри middle менеджери. Това е актуална тема. Кажи за микроменеджмента. Кои са ти възприятията? Това би ли го нарекал микроменеджмент, когато почнеш да следиш кой какво прави? И как се справяш с тази ситуация?
Когато бизнеса си е твой и си почнал от нулата, е много нормален да имаш микроменеджмент на хората, защото ти знаеш кое как се прави. Дали е добре или зле, добре е, че ставаш перфекционист и продуктът ти става по-добър. Лошо е, когато не се стремиш да го махнеш. Лошо е, когато не се стремиш да го неутрализираш това при твоя екип. Примерно много често го имаме това. Много често и аз и Мърло го правим, защото ние сме по-оперативно замесени. Не е правилно, но ако искаш да дадеш добър продукт... Би казал, че е неизбежно. Неизбежно. Окей, защото това е нещо, което аз лично страхувам се от микроменеджмент, избягвам да го правя и винаги се фащам, гледам съзнателно да оставя човека да си поеме само отговорността, но както ти каза, това някакъв път резултира в продукт, който не е точно както аз бих го направил или си го представям. Да. Заради това там идва момента на middle менеджмента. Когато middle човека и менеджера е подготвен и знае какво трябва и може да изпипа продукта и той е дублиран твой образ, тогава нещата се получават. Но когато някой по веригата не е напълно обучен, няма пълната информация, което е доста често срещано, е нормално да провериш какво прави той. Разкажи ми малко за инвестиции и ако имаш добър пример за такава с добра възвръщаемост. Аз може би не съм най-добрия за инвестиции и възвръщаемост, тъй като не мога да се похваля с някаква брутална инвестиция и нещо много добро като възвръщаемост. При нас в Anomaly, тъй като е креативен бизнес, трудно можем да инвестираме в нещо, което да донесе страшна доходоносност. Това, в което ние можем да инвестираме, са хората, които да ги обучим правилно. Лично аз на база инвестициите съм на принципа на двупосочната врата. Ако една инвестиция след като я направиш, може да се върнеш обратно, тогава е напълно окей и риска си заслужава. Ако обаче влезеш през нея и нямаш връщане назад, трябва да прецениш дали не е твърде голяма хапка за твоята уста. Много хора си представят, че като имаш голям оборот, можеш да правиш всякакви инвестиции. Не винаги е така. Много хора бъркат оборота с печалбата и че ти не от оборота винаги трябва да инвестираш, трябва да прецениш какви са ти разходите и чак тогава да видиш какво остава, за да можеш да го вкараш това в работещи пари. Тоест по-скоро във вашето естество на работа е градивен скейлинг, по-скоро, отколкото някаква ударна инвестиция с голяма възвръщаемост. Точно това е правилно. Ние дори инвестирайки в техника или нещо такова, да, правим си, нали, той всеки бизнес има нужда от това, но не е някаква голяма инвестиция, която да ти каже, ето, примерно вкарахме $500,000 милион, там изкарахме 2 милиона или повече. Нали, съвсем стандартните неща, да вкараш някакви средства да си запазиш парите, да, някакви имоти, за да можеш да отвоиш нещо, както сега беше бума, но дори там не сме изключително profitable, че да давам съвети на някой. Да, окей, добре, разбрах. Добре, дай ми мнението си или по-скоро съвет за някой от зрителите, който се опитва да реализира печалба от бизнес, по-скоро, отколкото само от работа иска да премине към тази стъпка. Някои хора смятат, че финансовата стабилност, като станат собственици на бизнеса, е неизменна и че в момента, в който ти си собственик на бизнес, край, ти вече имаш безкрайно много пари, можеш да плащаш всичко и на всеки, щракаш си с пръсти и си ходиш по почивчици. Най-сигурният начин да си финансово нестабилен е да имаш бизнес. За много хора, ако просто отидат на работа и са най-добрите членове на екипа, ще са в пъти по-финансово стабилни и спокойни, отколкото ако имат бизнес. Ти, когато си собственик на бизнес, ти трябва да платиш на всички, последен взимаш пари. Ако взимаш пари първи, или бизнесът ти не е отскоро, или нещо правиш не по най-правилния начин. Когато си в началото, ние първите 2 години в Anomaly ние плащахме заплатите на малкото хора, които имахме и за нас не оставаха пари. Ние бяхме последното на финансова стабилност. Ако някой месец можеше да вземем 400-500 лева на човек, беше страхотно. И това в процес на 2 години. Не е 1-2-3 месеца. Най-доброто нещо за някой, който иска да е финансово стабилен, е да има качества. Да има собствените си качества, които някой друг търси. Да бъде полезен, да бъде най-добрия в един екип и чак тогава може да си мисли за собствен бизнес.
Защото стартираш ли собствен бизнес, особено без познания, статистически погледнато, повечето бизнеси се провалят, отколкото да са успешни и profitable. Ти казваш, че дълго време Anomaly е съществувала без да реализирате печалби за себе си, изплащала си разходите, но накрая ви оставате на нула. В какъв етап вие успяхте да не просто самоиздържа фирмата, а да реализирате печалби? Първите 2 години със сигурност покривахме разходите и, както казах, едва плащахме на себе си. Вече може би на 4-та година си докарахме нормална заплата и от 4-та година нататък почнахме да правим малко повече от нормалната заплата за това, което правим. Така че ние 4 години се старахме да реинвестираме в екипа, в техника, във всичко, което ни трябва, за да работи този бизнес, и чак след 4-та година си бяхме така: една идея можеш да си отдъхнеш и предполагаш, че всеки месец би трябвало да взимаш някаква сума за това, което правиш. Може би в 5-та или 6-та година, след като бяхме разширили много екипа, видяхме как всъщност има едни огромни загуби, които ние не сме ги усетили. И тогава тримата съдружници, аз, Маро и Генчо Керезов, сами си реализирахме голяма загуба на личните ни финанси, просто защото не сме усетили как едни пари просто си летят в екип. Тоест висящи разходи, които ви трябва да се наложи да изплатите от себе си, това ли имаш предвид? Екип, на който сме плащали, без той да носи приход. Какъв съвет би дал на млади зрители, които се чудят как да разпознаят нишата около себе си, която е подходяща за тях и да се развият в нея? Аз съм един млад човек и се чудя на къде да се излязъл съм от университет или ще влизам и искам да се занимавам с нещо, обаче нямам ясно изявени интереси. Мисля, че доста хора ще се разпознаят. На къде да завия, как да разпозная ниша, в която знам, че си струва? Да, наистина много хора имат този проблем. Много хора се чудят на къде да тръгнат и какво да правят, и според мен най-правилното в този случай е да хванеш нещо, което ти е най-близко или поне може да ти задържи вниманието за по-дълго време и те кара да се чувстваш добре докато го правиш, и да се постараеш да станеш най-добрия в това нещо. Може да не ти е нещо, което е най-на сърце. Ето, аз съм почнал с фотография без изобщо да предполагам, че някога ще стана фотограф. Исках да изям и да направя абсолютно всичко, което може да се направи. Да няма нещо, което да не знам. След това минах във видеото, спрях да снимам фотография. Да, те са близки, но е малко по-различно. Оттам пък минах към маркетинг. Не знам дали маркетинга изцяло е моето нещо. Не знам дали фотографията е била, не знам дали видеото е било. Аз не съм бил най-добрия, но съм се стремял да бъда. Със сигурност има страшни професионалисти и хора на изкуството, които са много по-добри от мен. Но когато се постараеш да си най-добрия в това, което си захванал, ти по пътя ще намериш нещо, което ти е по-интересно, по пътя ще намериш посока, която те кара да се чувстваш по-добре. Така че вместо да стоиш и да се чудиш какво да правиш, хвани нещото, което е най-близо до тебе и започни да го правиш. А ако няма такова, си намери гадна работа. Работи нещо, което не ти харесва. Работи нещо, което те кара да се чувстваш неприятно, за да можеш, когато имаш приятна работа, да оцениш нея. И да знаеш, че трудностите в нея не трябва да те спират, а те са много по-малки, отколкото на гадната работа. На мен това ми хареса в моето развитие, че в началото съм правил нещо, което тотално не искам да правя, да работя в склада на нашите. Обаче това ме е научило да оценявам всичко друго, което е било хубаво и ми е било приятно. Аз лично релейтвам с отговора ти много, защото когато бях по-малък, аз никога не съм имал някакъв и ясно изявен интерес, който да може да се обърне към profitable. Просто винаги са били неща, с които съм любителски съм занимавал и не съм се представил да работя това нещо и не съм виждал как да го завъртя към професионалното. Но в един момент просто започнах, както точно ти каза, с близки неща до мен от гледна точка на семейна среда, познати приятели на мои приятели, техните родители, бизнесите им, да видя на къде се насоча. И дълго време пробвах така, както ти кажеш, едната врата отваря друга. В едната фирма ще видиш нещо, което ще насочи вниманието на някъде другаде, но точно това, което каза, изгадната работа, и до там съм стигал всъщност личния си опит, когато дойде период, в който не виждах повече на къде бях пробвал няколко неща. И в този момент взех решение да замина за Германия, да бачкам малко гадна работа. И когато се върнах,
гадната работа ми даде нова мотивация и ново вдъхновение да търся по-усърдно и когато разпозная възможността някъде, да я натисна с пълна сила, за да не се връщам на гадната работа. Точно, ето ти си идеалният пример за това нещо, как сам си се вкарал в нещо гадно, за да можеш да оцениш хубавото. Масово хората трябва да го правят. При мен идват хора, които не са работили нищо гадно. Мама и тати са ги гледали, са ги дундуркали, са ги пазили да не работят и те идват на работа, която е, смятам, доста приятна и в момента, в който има нещо малко, което да им накриви шапката и казват не, аз повече не мога, край, много ми е стреса, много ми е притеснението и до там. Затова е важно родителите да поставят от ранна възраст в ситуации, в които трябва да се оправиш сам, а не как ти кажа, да се изразят дундурката, защото после предстоят тия проблеми. Емоционално просто не си готов и примерно проблем, който за теб, Йордан, би бил минимален и примерно няма ти коства много емоция, а просто поставяне пред тебе трябва да разреши за човека, който е пазен от родителите си до 25 годишна възраст, и ще го стигне този проблем. Точно. И затова смятам, че колкото по-малко пазиш децата си, нали, аз нямам все още мои деца и не мога да съм пътеводител за родителите, но това, което аз виждам около мен е, че колкото повече ги вкарваш в дори семейните трудности от към работа и всичко, което трябва да се случи да видят реалността, толкова повече са подготвени те за живота. Да, защото и когато ги поставят в стресови ситуации, карат ги да работят още от първи клас нагоре, дори много малки, защото аз лично съм работил още от примерно втори, трети клас около нашите, които ме накарат. Но тогава когато изпиташ стреса от работата и от дискомфорта да се изпаднеш в някаква ситуация, почваш да свикваш с него и после този стрес не се отразява толкова много, докато тия хора, които не са подготвени, много по-бързо изпадат в бърнаут, не могат да са, просто няма как да захапят. Това, между другото, е друга тема. Ти как се справяш с бърнаута и с work-life баланса? Много хубава тема е това. Все повече се намесва в комуникацията work-life баланса. Опитвайки се да ги разграничиш работата и живота ти, там е грешката на повечето хора. Те в 6 часа switch-офват, изключват от работата си и гледат само към живота и после трябва да запалят отново колелото сутринта и да се върнат обратно. Когато осъзнаеш, че работата е 1/3 от живота ни и я направиш така, че да ти харесва и да ти е приятна и да не искаш да се изключиш от живота, а да я направиш част от него, тогава няма какво да балансираш. То е едно. Няма на къде да падне. Много хубав отговор. А то става като едно кръгче, което просто се върти на някъде и където е, натам се върти, където трябва. Повече хора, които бърнаутват, първо или не си харесват максимално работа и някой ги е принудил да са там, или пък изобщо не осъзнават плюсовете, които им носи работа. Не са осъзнати, че има трудности и тези трудности ги смачкват, както ти каза много добре по-рано. Не са имали трудности преди това в живота си и оттам всеки стрес ги смачква, или пък са хапнали твърде голяма хапка за себе си. Няма лошо да се надскачаш, но както и във фитнеса. Ако изведнъж аз се опитвам да дигна 100 кг, а до сега съм дигал 20, нещо ще стане. Или ще си разкъсам някой мускул, ще имам някаква контузия. Обаче аз ако постепенно дигам 20, 30, 40, 50, 60 и вече знам, че до 60 аз не съм имал проблеми, тогава отивайки на 100, може би няма да се справя първия път, ама няма и да се контузия. Ти като така фитнес, това също е много актуална тема. Как ти спортуваш ли? Аз като малък спортувах много, като малък бях тенесист до 10-ти клас някъде, даже бях доста... Справях се добре. Тогава бях в топ 20 в България в тениса, но заради работата и снимките прекратих това нещо. Да, ще я питам. Да, осъзнах, че не е моето. Осъзнах, че не съм до толкова добър, че да си дам целия живот на него. А от така гледна точка, просто ежедневен спорт, фитнес и така нататък, успяваш ли с работата? Да, старая се да ги комбинирам. Първо, аз винаги съм се старал да ям много качествено и чисто. Това си ми е начин на живот. Аз не обичам да ям бърза храна, не обичам да ям пържени неща, което смятам, че е изключително важно и за всеки човек. Дори да не можеш да тренираш.
отивай да се разходиш. Докато си водиш разговорите, ходи. Докато правиш нещо, направи си 10 000 крачки. Хубав мерител са. съвет. Да, хубав мерител са за деня. Карай тялото си да работи. Една кола, ако не се кара, се чупи. И другото, ако вкараш пясък в колата си вместо гориво, няма да работи. Ако вкараш боклуци в тялото си, вместо качествена храна и качествена вода, което също много се подценява, то няма да се чувства добре. Не можеш ти да не се храниш, не можеш само да държиш на едно кафе, което е киселина и като го вкараш в себе си, самия ставаш кисел и да се чудиш, що хората не искат да работят с тебе. И ти самия ставаш неприятен. Тоест ти да разбирам, че не пиеш кафе. Кафе спрях да пия вече, преди пиех много кафета. Това ще е шок за някой от гледащите. Да, преди пиех по 15 кафета на ден, 12-15 ми беше норматива за деня, но откакто осъзнах, че всъщност мога и без него, да. просто го спрях. И как се отразява? Ако някой ми беше казал, че някога през живота ми аз няма да пия една капка кафе на сега ден, се чувствам като от друга страна. Това. Нямаше да повярвам. Да. Аз от човек, който не можеше да живее, ако на един час не пие кафе, за рамките на един уикенд станах от човек, който вече 4-та година не е близвал капка кафе. Много от нещата са само в нашата глава. Ние можем да се откажем от всичко, ако имаме достатъчно добра воля. И да свикнем с това да ни е неприятно. Аз в отговор на това, мисля, че ако го поддържаш нормални граници, а не 15 кафета, смисъл аз пия по 2-3 примерно на ден и гледам четвърто само в екстремни ситуации. И не мисля, че ми се отразяват кой знае колко физически, но самото ритуал, че да седнеш да пиеш кафе, емоционално ми дава стимул за деня. Но 15 кафета ти си ексиднал доста. Аз съм максималист. Аз ако правя нещо, трябва да го правя максимално. Особено ако са били къси еспресота или уж дългите повече хитвали. Ама... Лаваца синя ми беше любимата. Не, червената беше по-силна. Синята беше червената е ударната. Да, червената ми беше най-любима. И просто знаех, видях ли някъде кафе около мен, аз просто отивах да си купя чисто, просто отивах, това е. То при теб е станало и като навика с цигарите, то просто трябва да пише на кафе. Пушиш ли? Не пушиш, предполагам. Не пуша, никога не съм пушил, от време на време пуша поредки и пури, чисто от дори разпускаш малко. Като съм в дискотека, да се чудя какво си правя едната ръка и затова... всеки прави нещо с ръката и трябва да... Това не е най-хубавото нещо, обаче това го правя един път, два пъти в месеца максимум. Перфектно. А иначе от гледна точка на хранене каза какво избягваш да ядеш, а как успяваш да... Когато бачкаш по цял ден и си толкова зает, откъде ядеш? Носиш ли си? Купаеш? Ти наскоро ми каза, че мил препваш. Да, скоро почнах да мил препвам, което е най-якото нещо, което съм правил. Изглеждаше ми странно, гадно, не знаех дали... Аз обичам да си готвя, не готвя някакви фантастични неща, но рецепта, която намеря в TikTok или Instagram, това е. То всичко е обяснено там. TikTok помага, да. Много. И когато имам много работа, не ми остава време да ям. Обаче, ако малко почнеш да мислиш за себе си, а той тялото ти подсказва. В някакъв момент тялото ти казва, пич, имаш проблем. Дали ще почне да те боли често корема, дали ще излязат някакви други неприятни неща около тялото. Тялото ни води там, където трябва да бъдем. И когато ти му се отблагодаряваш, то също се отблагодарява. Почнах да мил препвам и сега си ям по 3 пъти на ден, сутрин, на обяд и за вечеря. И това е най-якото нещо, което съм правил. Много хора смятат, че да ядеш чисто е скъпо. А то не е така. Ако си готвиш вкъщи и ако си купуваш качествени продукти, ти излиза много по-евтино, отколкото да ядеш където иде. Аз много резонирам отново с това, защото аз когато не ям и огладея по време на работния ден и трябва да изчакам даден момент, в който ще се освободя достатъчно, за да отида да ям, това ме изяжда отвътре, това напрежение от глада. И затова като си мил преп на нещо тип тортили или такова и имам една так супер е това. Да сдъвча за моменти, и ми потушава това напрежение, което иначе ме изтезава, като не съм ял. Така че е добър съвет, може би, за някой, който е много натоварен. Смятам, че да си отделиш 3 часа в неделя, за да си направиш цялата храна за седмицата, всеки може да го направи и пак казвам, не е скъпо, много по-евтино ти излиза, отколкото да правиш каквото и да е друго. Кажи ми какво мога да очакваме от Anomaly през 2026 година и на къде отива маркетинг индустрията? От Anomaly през 2026 интересни партньорства, неочаквани, но общоприети за хората в сфери, в които са близки до нас, но не са предполагали, че може би ще се намесим и там.
На къде отива маркетинга? Все повече отива към брандовете да създават собствени продукции, а не да участват в такива като спонсорства. В съдържанието, което е изключително натурално, позициониране, което не е натрапчиво и максимално много работа с лица, които влияят на хората. Йордане, благодаря ти. А за зрителите в следващия епизод може да очакват гост от музикалния бизнес. Приятели, абонирайте се, ударете камбанката и не пропускайте следващото ни видео. Коментирайте какво ви хареса в този подкаст. Коментирайте какви въпроси имате допълнителни, защото Йордан ще направи второ видео за вас отделно в социалните си мрежи. И не забравяйте, че е най-важно да бъдете щастливи, да бъдете с мир в душите си и да обичате себе си и околните. Благодаря ви. Е, така може да свърши, аз казвам майката и свършва.